Здрасти! Както виждате, тък му ставам от сън и не изглеждам особено добре. Но, както и да е, темата на днешния клип е любими книги и ще ви покажа едни от любимите ми книги, разбира се, не всички, но част от тях. Първата е на Стивън Кинг и се казва Куджо за хората. Ние препоръчвам на хората с особи сърца определено. Книгата, която вероятно всъщност всички сте чели, това е книгата на Емил Конрад, нещата, на които ни учат в училище. Наистина би казал, това е една страхотна наистина книга и много се радвам за него, тъй като той всъщност е човек, който реално направи опашки пред българските книжарници. Третата книга, която много харесвам, е на Наполеон Хил "Да пресякаш дявола". Наистина уникална книга. Също така много харесвам книгата на Кюн Сюкшин "Погрижи се за мама". Отново уникален сюжет. Следващата е "Цялата истина в мен" на Джули Бери. Отново прекрасна книга от Егмонт. И вероятно доста от вас са чели. И вероятно повечето от вас няма да се съгласят с мен, че наистина харесвам тази книга, всъщност тези книги, тази трилогия. Това е "Без деня за Сиво". Първата книга, втората книга и третата. Като първата книга се казва "50 нюанса сиво", втората е "50 нюанса по-тъмно", а третата е "50 нюанса освободени". И така, това бяха част от любимите ми книги. Ако клипа ви е харесал, коментирайте, дайте палче нагоре и също така оставете ми, си кажете кои са вашите любими книги и приятен ден!